бъдете безкрайно критични. Това е първа тяхна изява, която ще продължи във времето. Сега искам да дам думата на председателя, управителния съвет на новоучреденото градско фотографско дружество, под егидата на която се случва всичко това, което сме свидетели днес. Господин Милан. Добър ден, дами и господа. Поредното фотографско събитие, които не са толкова често в нашия град. Тъй като виновниците, както разбрахте, са тук около нас. Малко млади хора. Това е първата им изложба, първата им изява. Първите снимки, които те виждат в учени в изложбата зала. И за тях това е много важен момент. Разбира се, така и за нас. Тъй като в някаква степен аз съм им ученик, учител, няма да ги хваля повече. Вижте решите дали сте заставили добре. Искам да обявя другото, което е по-важно за момента, преди да направим откриването. Това е това сдружение, за което спомена колегата преди малко. За пръв път в Русе. И казвам, от 25 години за пръв път успяхме да сформираме фотографско сдружение, което ще има собствена база. Ще има възможност за всички, които обичат фотографията, да кандидатстват, да се явяват, да участват там, да се учат младите особено младите, да се учат. За тези, които са се научили да гостуват, да обменят опит, а пък на ветераните да ни гостуват и да споделят случки от историята на фотографията. Освен това, имаме възможност да каним изявени фотографии от цялата страна и от региона, разбира се, като Русе. Ще имаме възможност да осигуряваме семинари с гостуващи лектори на определени теми. С една дума ще имаме възможност да има за пръв път истински фотографски живот, за собствена база. Всичко това е юридически обосновано. За пръв път това ни дава гаранция, че този път ще стане, за разлика от всички досегашни опити. По този начин всъщност отправя покана към всички, които са тук снимащи и почитатели, разбира се. Предайте тази информация, за да може всички заедно да изградим това сдружение и да можем да продължим в бъдещето в този град най-после да има нещо подобно направено. Предлагам в момента да затворя тази скоба, защото все пак хубава е изложбата на тези хубави млади хора. Като техен учител бих искал да им благодаря за старанието, за ученолюбието, за това, което показвам. А това, което не знаете вие, че те имат поне 3 пъти по толкова снимки, колко са показали. Тоест, всеки от тях би могъл да направи самостоятелна авторска изложба. И аз им го пожелавам. Благодаря и предлагам да открием изложбата по този начин, като всъщност обявявам изложбата за открита. Разберете и заповядайте